Да, это ненормально, от качалки. Аз съм Демонкрафт и се надявам да ме чувате добре. Така. А това е Survival. Survival от ми. Не мога да се изкажа. Така. Поуцелях малко. Събрах няколко работи. Като цяло дърво. Малко айрен. Доста малко айрен. Цветя събрах доста. Имам няколко айрон инструмента, които са лопата и железен меч. И мисля от сега нататък да играя с... Не с това. Само да го намеря. Не е това. А, да играя с ето този шейдър. Защото е по-цветен и по-як. Прави играта по-хубава. Да, тук посях малко цветя. Е така за украшение. А в ето тази къща. Мен само да се кача по-нависоко. Си заключих всички вилиджери. Ето тук един, тук един, тук един, тук един. Как заключих? Ами, стъмняваше се. И всички... Такъв късмет стана, че всички вилиджери влязоха само в тази къща. Всичките вилиджери в етая къща влязоха. И аз я затрупах с такова дърво, да не могат да излизат. Там е и вътре, не знам дали се вижда, е този пич, който продава диамантен меч. Тук направих няколко мостчета. Тук е една малка ферма за шугъркейн. Така, мостчета. И тук още един мост, който мисля да води някъде ето тук, където ще построя фермата за вилиджери. Тези вилиджери ще им построя една къща, където да се размножават. Там се начукат, да видим какви оферти ще дават. Така, направих още един мост. Ето го тук. Който е малко по-голям. Или мисля, че е същият, не знам. Какво друго правя, докато не записвах? О, да, направих и ферма за крави. Сега ще ви покажа. Ферма за крави. Ето е там. Фермата. Ето тук доста ги размножих. Има даже още и малки теленца. Бигфутчета. Така. Сега. Тъпа музика. Даже още ще намаля. Още много ще намаля. Сега ще кихна. Не, няма да кихна. Окей, сега ще ви покажа еко пътечката, която направих. Като цяло доста пътечки направих. Мостове, е тук пътека. Само се сети къде беше онази пътека, която правих. Натам. Да. Тя и сега се вижда. Не, не се вижда. Ето натам в оне якия байон, който ви показах миналия епизод, но не влязах много навътре. Сега ще влезем и ще ви я покажа. И след като ви я покажа, мисля да започна един таймлапс по строежа на фермата за вилиджери. Ето го. Пътя малко. Мисля, че от тук почваш. Не. Къде почва пътя? И как ми зареждат ченковете те? Аз бях сложил каблстон. А, ето го. Да. Не каблстон. Не. А гравил. Така, ето какво става, като навлезем тук. В пътеката. Еко пътеката. Ще бъде по-бавно. И виждате колко як байом са направили. Моджанг. Тук направих още един мост. Който тук трябва да стане. Тук трябва да стане грас. Мисъл, е такова зелено. Като тук. Трябва да стане грас и тук. О, прасе!
Здрасти. А, ти морква ли се търсиш? Няма пък къде идеш. Така. Пътеката продължава насам. И ще ви кажа къде ще свърши. Така. Тук не съм я довършил. Така, сега следваме торчовете. Имам страхотната идея как да си построя къщата и къде. Така. Мисля да е някъде... Аре бе, къде свършат торчовете? Да, тук ще продължава пътеката. Няма да следвам само торчовете, лагва ми. Ние от вас, спокойно. Ето... Ето тук ще свършва пътеката. Ето тук, точно. Ето тук. А къщата ми ще бъде на една платформа във водата. Мисля да изглежда... Мисля, че ще изглежда яко. Само се кача малко по-нависоко. Къщата да е на платформа във водата и да има подземен етаж под водата и да е подземния етаж да е със стъкло, да се вижда океана. Ето как ще бъде. Тук ще бъде платформата, една голяма платформа, ще има градинки. И ще цялата къща и двора на къщата ще бъде заграден с този якия байом. Мисля, че ще стане яко. Така, нека сега да се върнем в вилиджа и да видим какво ще правим. И така, лагва ми малко. Открих един малък бък тук. Мисля, че от снапшота. Това е във вилиджа, мисля. Където на фермичките, където има вода. Тук отдолу. Точно под водата расте трева. Някак си странно генерирано. Сега, ако го щупя това, да видим какво ще стане. Бум. Затова го запълваме. Така, като за начало, в Minecraft 1.7 ще добавят и риби. Аз съм на снапшота. И ги имате риби. Сега да проверим. Хвани се, хвани се, хвани се. Защо не се хващаш, бе? Yes! И какво ловихме? И какво? Не го издърпах на време ли? Добре, да пробваме пак. Хвани се, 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 клъвни. Надявам се да съм сложил правилния червей. За теб. Хайде. Хайде бе, хвани се. Колко време трябва да те чакам? Трябва да сме тихи. Много, много тихи. Трябва да сме много, много тихи, за да се хване риба. Как че? Фанах купичка. Ебах, ти тъпи авдейс. Окей. И така, хора. Мисля вече да започвам таймлапса. Но не по фермата за вилджери, а по фермата за къщата. Щял да кажа. Окей. Сега за да направим първо платформата, която ще е такова ме. И ще се видим в таймлапса. What the fuck? Fuck you. Окей, продължаваме. We'll be right back.
Вече построихме платформата за къщата. Мисля в... На... Да не започвам скоро. В следващите епизоди. Ще обмисля как да я построя точно. И ще построя. А сега... Благодаря, че гледахте клипа. Намирайте се. Bye-bye.